Как да направим сухата коса здрава? Борите ли се с сухата, тънка и увредена коса и искате да я направите здрава и блестяща? Следвайте тези стъпки и ще имате здрава коса за нула време. Използвайте поне веднъж седмично увлажняващ продукт. При покупката на такъв продукт търсете за увлажнител или хидратант. Препоръчва се да използвате заедно увлажняващ и възстановяващ продукт. Нека да подредим стъпките. Първо, използвайте шампуан. Второ, нежно подсушете косата с хавлия. Трето, нанесете възстановяващ продукт за 5 минути. Четвърто, изплакнете. Пето, изсушете с сушоар. Шесто, разрешете косата си. Седмо, нанесете леко масло или серум. Направете това през нощта, така че маслото да отлежи и да постои върху косата ви за 12 часа. Осмо, когато се събудите сутринта, измийте косата си с шампуан и балсам. Девето, оставете косата си да изсъхне. Десето, вземете малко количество олио в ръце и го втрите в косата си, не го изплаквайте. Косата ви ще бъде наистина гладка и блестяща. 11. Използвайте олио всяка седмица, за да поддържате косата с красив, здравословен блясък. 12. Когато разресвате косата си сутрин, използвайте четка с мек косъм и нежна гумена подложка за по-малко дърпане на заплетената коса. Ето няколко продукта, които ви препоръчваме. Подхранваща грижа против неелектризиране за суха коса на John Master Organics. Rainforest – увлажняващ балсам от The Body Shop. Една доза плюс спрей. Спрей с лека грижа за суха коса от Fuji. Възстановяваща терапия за коса, за изключително суха увредена коса от Ожон. Дървена широка четка от Веда. Можете да ги откриете на Strawberry Net, свежата козметична компания.